дойде времето и за моите финални думи, тия, които бях обещал. Малко трудно се говори след да, като говоря от кмета на общината, но все пак ще се опитам и аз да кажа няколко думи. Иска да изкажа нещо. Най-напред трябва да благодаря на съдбата или там на Всевишния, който трябва да горя или пазима на живота за това, че предостави възможността да бъде класен ръководител във вашата последна година на един необикновен клас. Един клас, който постави доста стандарти във всяко едно отношение. Успех, дисциплина, взаимопомощ, забава, отсъствие. Малко трудно някой след вас ще достигне тези стандарти, които вие ги поставихте. Аз като ваш класен ръководител, още в началото ви казах, че ще бъдам най-големия критик и най-големия защитник. Това, че съм критик, няма нужда да го коментирам. Преди малко падва на смета тука, без вина. Някой се засегнал, извинявайте. Относно защитата, ще бъда много радостен, ако през тази година, когато бях класен ръководител, се усетили моята подкрепа за това, че имате човек, на който може да разчитате, който ще ви помогне във всяко отношение, във всяко проблем, дори извън училище. Ако това са го усетили, значи съм си изиграл моята роля като класен ръководител при вас. Този... Този празничен ден за вас, със сигурност има един тъжен човек. Това съм аз, може би се усеща тъгата ми. Не само за това, че не съм спал, може би трето да научат главната кметва да знам покрай тези избори. Трудно се спи. Тъгата ми е продиктувана от това, че се разделям с един наистина прекрасен клас, който със сигурност ще ми липсва. Ще ми липсва усмивката на Ани. Твърдоглавието или по-точно упоритостта на Чиже. Волейболните сервизи на Вероника и ролята, която тя играеше като председател на ученически съвет, наистина много ми помагаше и си свърши много добре работа през тази година. Ще ми липсват и волейболните забивки на Незиров. Даже и неговите пакости, пак ще ми липсват. Той ги правеше даже с интерес така. За шахматните умения на Гулев няма да говоря. Само ще кажа, ще ми липсват неговите стъпки на Харлем Шейк. Християне, ще ми липсват твоята сериозно момче. Бъди винаги такъв. Стигнаме до Магдалена. Магдалена, ще ми липсват твоята позитивност, която изслушваш, добронамереност. Постоянно. Мехмед, за твоето чувство, за по-право. Няма как да не ми липсват и си достойно дори за момиците да участваш. Илярова, твоята точност и прецизност никога не съм подлагал на съмнение. С това ще те запомня. Бъди се такава и ти. Лели, твоята жизнена радостност и весел нрав няма как да го забравя. Озумов, твоята жажда за победа никога няма да забравя. Ако се върна в годините назад, ти ми напомняш за мене преди години, аз бях същия. Не, че сега съм се променил. Ти се бориш за победа, дори да играеш срещу момичетата, дори да играеш срещу малките деца. Имам чувството, дори да ти наредиме шеста воредки и срещу тях ще играеш за победа. Мисля, че важа и аз е там. Така че ще те запомня за жената за победа, която стои от тебе. От мен, твоята дисциплина, Кенария имам предвид. Дисциплина, възпитание и почтеност, защото заслужава адмирации. И няма да ги забравя, Богарата. Стигнахме до отличничката на класа, Фатме Кондузова. Фатме, ти си... Ти си перфектно във всяко едно отношение, което да кажа за тебе, ще бъде малко, заслужаваш винаги една любов. Феодес, ти си толкова загадъчна, ще ми липсва с твоята нестандартност и загадъчност. До края на годината аз не можах да ти хвана с пътиите, така казвам на картаджински език. Значи, добре се справя и ти с твоята роля. Разбира се, имах много прекрасни години, няколко. И с другия клас, с които бяхме заедно, ви преподавах. Това са едни моменти, които няма да ги забравя с вас. Толкова спомени имаме снимки, емоции, които ще останат цял живот и ще се връщам винаги с удоволствие към тези моменти. Но, тук ще отворя една много голяма скоба. Този клас има един специален за мен човек.
един човек, който през тези години постигна много победи, спечели много купи, донесе много гордост на нашето училище. Един човек... Добре ще я представя, ставаше въпрос за Симона Якова, макар че всички са достатъчно. Симона през всички тези години не ме подведе нито за момент. Не ме излъга, не ме заби нож в гърба. Винаги беше на разположение и се състезаваше дори контузена. С нея сме плакали, когато губи състезание и сме се радвали, когато ги печели победите бяха много повече. Купите са красноречиви за това, което ще останем в училището. Онзи ден награждавахме отличниците на двата класа на випуска. Нищо не ми костваше да дадем една награда на тебе, но ти заслужаваш нещо много повече. Сега се сетих, че трябваше да предложа на господин кмета да ти дадем една награда, като най-добрата, моля без сълзи, че аз ще заплаща съм много. Една награда да получиш, защото ти си не само най-добрата спортистка, напочена на цялата община, това съм 100% сигурна, след като си донесла толкова много купи и награди. Кажа господин кмета се по-предприятно решение. Добрите актьори, когато не са получили награда през своята кариера, получават Оскар. Това е най-голямата награда в киното за цялостен принос, за цялостна кариера. Аз искам сега да ти подаря нещо, което никой друг едва ли би се сетил да ти подари. Искам да ти подаря една награда за цялостната съседателна кариера, която имаше ти в нашето училище. За това е това. Това е една награда, която изобразява древногръцката богиня Нике. Това е богинята на победата. На наградата съм писал Симона Якова, най-добра спортистка на Соло Христос Миренски село Хочен за периода 1999-2014. Ще питаш, защо 1999, защото тогава съм аз учител и до нея днешен по-добра спортистка. От нея няма, надявам се да имаме. Но Симона се остава ръка. Здрави и успех. Но не се страхувайте от неуспеха, от грешките, от провалите. Всички те ще ви направят по-силни, ще ви научат да гледате по-смело на живота и ще останете по-рутинирани. Така че бъдете живи и здрави, забавлявайте се тази нощ специално за вас. И утре не забравяйте в 1 часа да съм на площадък. Тръгваме за Мартарис. Весело изкарване. Благодаря за вниманието.